И здравейте в Боксирен, както знаете, аз съм Онур. И това е един сървър, много як, български сървър, дето сега вчера направихме една къща с едно момче. Искам малко да ви поразходя, да направя една разходка. И тук що един админ, дето днеска ли кога е станал админ, ми даде Diamond меч. Ето го него. Тъп ми е скина, знам, но вчера беше много як. Ма са го сменили, това е тъпото. Там е втората къща. Прошивка. Може ли храна? Да, пише се Flameschool 18 в този сървър. Ето го и горния етаж. Това трябва да се разчисти. И после ще го... После това ще го разчистим, ще направим горен етаж. И като направим горен етаж, сигурно пак ще снимам, защото на всяка къща снимам, не знам за какво. Много е кеф. Нямам какво знае колко работи. И друго какво да покажем. Не знам друго.